Добър ден! Добър ден! Бихте ли се представили? Вие току-що изнесохте прекрасен концерт с вашите момиченца. Как се казвате и как се казва вашия състав? Казвам се Ваня Вълкова. Моята школа се казва Балетна школа Ива и е при Народно читалище Виделина. Това е продължение на балетната школа, която съществува още преди 59-та година. Но просто от 2000-та година се казва Балетна школа Ива с преподаване на класически, характерен и съвременен танц. Какво участие имате до сега? Ами, всяка година организираме коледен концерт. Представяме по-точно, защото го представяме само ние. Понякога каним и приятели. Април месец, на 29 април, обикновено, отбелязваме Международния ден на балета, който е на 29 април, много честваме, зависи от деня как се пада. Тази година го правихме на 26-ти. Имаме много други участия, където ни поканат или и е удобно за нашето изкуство. Тази година гостувахме за деня на балета и в град Септември. Бяхме гости на юбилея на Продрум Димов. И много други общоградски мероприятия и изяви. А балета излизал ли в чужбина или ви предстои да излезе? Чужбина не е излизал. Аз някога съм излизала, когато читалището имаше такива възможности. Тогава ходихме много и по-точно ходихме на екскурзии. За сега в чужбина не се очертава да излезем, защото нямаме средства. Има много фестивали, но ходим на много фестивали, конкурси. Какво ви предстои в България от тук? Ами сега ни предстои на 25-ти участие в национален конкурс в Казанлък за Купа Роза. Да. Също така бяхме в София тази година на фестивал на Сдружение на танцовите дейци. Върнахме се с 9 купи от там. Много сме доволни от представянето си. Как ви посреща публиката? Ами, много добре. На тези фестивали има един много приятен и така приятелски дух цари между колективите и колегите. Никой не се сърди, ако не е награден, но пък всички, борбата е голяма на тези фестивали и се личи, че всички колективи работят сериозно. Ние също доста работим. Но децата са малки и понякога в... Току-що хотях да ви попитам, децата от каква възраст са? Ами, 5. И те са малки, но 5 годишни. Да. Най-малките са 5 годишни. Да, имам и след 4 годишна възраст. То зависи от детето. Може да се започне деликатно, така, 4, 5. Аз предпочитам 5. Или не навършени 5, но... Още първите месеци започват така да свикват с правилата на залата, както се казва. Имаме една групичка тази година, 5 нови дечица. Нямаше ги, не участвах в този концерт, но утре ще вземат участие на празника на Пазарджик. И още един въпрос искам да ви задам. А по-големите деца на каква възраст са най-големите? Ами най-голямото момиче е на 18. Другите са 14, 13, 14, от всички възрасти. Има ли възрастова граница? Не, няма, разбира се. Вие, освен вас, имате ли си помощник, който? Не, сама с тези дечица, които тук ги показвате всички. Да, даже не са всички, има още 5. Сама се занимавам, разделени са по групи. Аз съм на щат в читалище Виделина, така иначе това ми е работата и... А колко пъти на седмицата се събира? Ами, различно, минимум 2 пъти, но когато ни предстои изява, се налага да се събираме и събота, и неделя понякога. Ако имаме нещо предстоящо, работим повече. А хореографията, костюмите, танците, стъпките, вие сама ли си ги определяте или от някъде взимствате? Да, хореографията е моя. Аз взаимствам от това, което съм учила в Академията за музикално и танцово изкуство. Да. Разбира се, хореографията е моя. Има вариации, където хореографията е адаптирана, което означава променена според възможностите на изпълнителя. Една от хореографиите на
Сватбената вариация на Раймонда е оригинална, не е моя хореография, тя е на Питипа. Аз правя само възстановка. Само средната част съм отрязала, което може да го разбере само специалист. Другите хореографии са мои, защото аз трябва да се съобразявам и с възможностите на децата. Те нямат тази професионална подготовка. И още нещо искам да ви попитам. Костюмите, които обличате децата, това класически ли са или според вас определяте какъв да бъде костюма да е детето? Ами според характера на танца се определя и костюма. И още нещо ви попитам, къде се шият тези костюми, ако не е тайна? Ами, как да ви кажа? Значи ние нямаме никакви пари. Читалището помага ли нещо? Не, читалището за втора година ми е дало вече една стотинка, ето казвам го, да. Защото е така. Дори моите колеги ги няма в момента, освен господин Чулаков, колегата, диригента на мандолин и оркестър. Значи, част от костюмите ги направих с пари, които получихме като дарителство от Тракия Папир. Те 2-3 години ни помогнаха. Имахме и парична награда от един фестивал, а те никак не са ефтини. Една малка поличка, която виждате, струва 35 лева. Едно трико струва 20 лева. Така, значи тези пари се използваха пълноценно. Аз самата участвам в, например, зелените костюми за елхите, аз ги уших. Просто защото трябва да се търси начин. И сега на този етап нямаме никакви пари за костюми, но значи няма и да правя. Ще използваме това, което имаме. А когато излизате навън, извън на Пазарджик, те малки дечи са някой придружава ли? Да, идват с родителите си. Да. Задължително. По-големите... А с преспиване имате ли някъде хора? С преспиване е само когато сме за 5-6, както ходим вече 3 години поред или 4, ходим в Созопол на фестивал и съчетаваме фестивала с почивката и си прекарваме много весело. Да, там оставаме по 6-7 дни. Тази година все още го обмисляме. И се надяваме, че и тази година ще посетите Созопол. И все така ви пожелавам да радвате българската публика и най-важното пазарджишката публика. Благодаря много. Всичко добро ви желая.